Остави го, остави го. Остави го, нека да гледа. Той няма да. Да ми вземем ли едно такова? Чакай, остави го да си хареса нещо. Да си хареса някакъв сувенир, остави го. Кой ти ха? Кой ти ха? Ничето иска. Ама чакай да видя мама какво ще хареса и тогава. Кой? Не, мама, той какво ще хареса? Той си има една такава лъжица. Искаш ли лъжицата? Вземи я. Вземи я, айде, пусни го. Вземи я. Айде си ми с лъжицата. Вземи я. Да. Дай на краличката. Вземи 20 лева плати. Друго, какво ти харесва? Саша. Какво друго ти харесва? От тия неща какво ти харесва още? За си лъжица. Айде да ходим надолу, може нещо друго да си харесаш.